Фератум идва от Финландия. При нас всичко е... просто. Ясно и точно. Като кредит от Фератум. Без скрити такси и объркващи клаузи. Получаваш това, което виждаш. Не всеки може да го каже. Харесваме честния подход. Като Фератум. Открити и с прозрачни условия. С решения за почти всеки случай. Първият заем до 1000 лева е безлихвен.